За някои хора ваканцията е време със семейството. За други бягство от еднообразното натоварено ежедневие. Някои я прекарват в мързеливо излежаване, а други търсят адреналини приключения. А за нас тази година ваканцията беше всичко това. Смях, приятели, диви моменти и спомени, които ще ни връщат там отново и отново. Магичните Родопи. Та, ако още не сте разбрали, тази пролетна ваканция се отправихме на едно незабравимо приключение към Пампорово. Приключение, което ще помним много време напред. И това не е първата ваканция, в която се отправяме на такова приключение. От няколко години предпочитаме по време на ваканциите да се отправяме на такива екскурзии с интересни културни и природни обекти от нашата страна. А за това приключение още от началото трябваха жертви. Трябваше да станем доста рано. И някъде около 6 часа сутринта потеглихме, а в автобуса цареше мълчание. През първите 50 км всички бяхме в едно полубудно състояние, в което само шофьора знаеше къде отиваме. А после се събудихме и започнахме да обсъждаме онова, за което всъщност се струваше да станем толкова рано. Leon, дай битбокса! Дай! Давай, трябва да взимаш шоколян. Хей, хубавица, хей, брегалавица, моя ница. Кой ще се намери сърце да премери на моя... Премери, бе. Трябваше от пак не премери. Ти няма не да чекотка. Боже мой! И така, след около 4 часа път, няколко спирки за почивка и много нови забавни спомени, стигнахме до първата спирка за деня. Именно Палеонтологичния музей в Асеновград. Беше изключително интересно, научихме много нови неща и имахме възможността да видим единствения в България скелет на динотери, който е обитавал нашите земи преди около 8 милиона години. След още около 2 часа път и с невероятните Родопи, съпроводени от дъжда, пристигнахме на мястото, на което щяхме да прекараме следващите 3 дни. Нашият хотел. А какво по-хубаво след 7-часово пътуване от разпускане в басейна? Не беше точно разпускане, но важното е, че се забавлявахме. След басейна разполагахме с малко свободно време, в което да се подготвим за вечерта. Правихме се за вечеря и тръгваме. Вечерята беше изключително вкусна, но и здравословна и с настъпването на нощта идва и времето за почивка, но ние имахме достатъчно енергия, за да презаредим батерии за още преживявания и посветихме цялата вечер на танци и създаване на спомени, защото няма по-запомнящо се нещо от това, което човек е преживял. Какво мислите по случая, госпожо? По кой случай? Това? Нашето пътешествие ли? Уникално.
Колкото и странно да ви звучи, след всички танци все още не бяхме уморени. Но за наше щастие учителите бяха. Така че бяхме напълно свободни да правим всякакви щуротии. Отиваме да крадем стола на Каревано, че е 1 без 20. Отиваме да им крадем стола. Отиваме на мисия. Официално мисията е готова, свършихме. Часа е 1 часа. Течем. Вземаме. Имаме мисия да се приберем сега. Тук са учителите. Тук е край. Тук е. И така официално завърши първия ден от нашата почивка. Събудихме се рано и закусихме. Днес ни очакваше едно дълго приключение до двете най-мистични пещери в Родопите – Ягодинската и Дяволското гърло. Затова веднага след закуска потеглихме. Пътят до пещерите беше изключително красив. През цялото време се движехме успоредно на една река, която в последствие разбрахме, че извира именно от Дяволското гърло. Стигнахме до село Гьоврен, където се разделихме на 2 групи и се качихме на бусчета, които ни извозиха до пещерите. Наш шофьор бе Байсали, който като по-малък е построил ето тази чешма. Дяволското гърло е едно от тези места, където се чувстваш като прашинка в огромния мистериозен свят. Адски красиво, който не го е посещал. Искрено го съветвам да посети това място, е уникално. Една от причините пещерата да се казва Дяволското гърло е защото се смята, че водата, която влиза в нея, буквално изчезва, а предмети, които са хвърлени, никога не изплуват отново. Това няма да мога да го хвана на един кадър, но е адски голямо. Адски голямо. Дяволското гърло е изключително млада пещера. Само на 175 000 години, което колкото и странно да ви звучи е изключително малко в сравнение с другите пещери. Именно точно за това нямат скални образования като сталакмити, сталактити и сталактони. В пещерата също ни очакваше едно предизвикателство. Трябваше да изкачим 282 адски стръмни стъпала, за да се върнем в началото. Това е всъщност откъдето влиза водата и откъдето ние се качвахме. Това е естественият вход към пещерата. Много е стръмно и не е наистина за хора с слаби сърца. Тук има и водопад. О, невероятно е. И така отново се качихме на бусчетата и потеглихме на този път за Ягодинската пещера. Ягодинската пещера е значително по-стара от Дяволското гърло и именно точно за това в нея могат да се наблюдават скални образования. Всъщност тук разпахме нещо много интересно. В тази пещера се сключват и граждански бракове, именно точно за това имаме такава маса и герб. Много интересно. Не знам кой би се сключил брак в пещера, но не са много интересни. Тук наистина е доста тясно.
Ако трябваше да определям двете пещери, тази бих я определил като красива, а Дяволското гърло като мащабна, защото всяка има някаква особеност. Много е красиво. Наистина. Това тук е така наречената леопардова кожа, която всъщност е един от отличителните знаци за Ягодинската пещера. Много интересно. Хайде, госпожо, що следите назаде? Ами защото така ми е по-лесно, аз иначе главата ми не може някъде да сложа. И докато изследвахме пещерата, госпожа Караиванова се натъкна на сталакмит с изключително интересна форма. Хора, Богородица с младенеца. Глупост. Виж бе, все едно го е хванала така. Ти верно. Все едно майка Богородица с това с младенеца. Не го ли виждаш? От тук ела да го виждаш. Да бе, наистина има нещо такова. Това все едно е така и е ръката. Ей така все едно е направо. Аз не го виждам те. Как не го виждаш? Ягодинската пещера наистина ни изуми. Тя ни показа, че човешката фантазия е безкрайна, но няма по-велик творец от майката природа. Така, един малък апдейт. Всъщност, батерията на камерата свърши и не можах много да снимам, но не сте изпуснали много. Всъщност, отидохме до Девин, разгледахме града, беше изключително красиво, много хубав град. Сега се къпем и всъщност се приготвяме, защото след малко отиваме на вечеря, но за утре наистина следва нещо много интересно. Наистина нещо мащабно, което се надявам да ви хареса, както и на нас да ни хареса, защото е много готино нещо, така че оставям ви, след малко ще се видим. И успяхме да фанем залеза. Много готино. Много красив залез. Залез от 1600 метра. Ей, това е наистина нещо много готино. Ей, пак да бях лимон, може да твой лимон. Ще хапнеш ли, бе? Ще взема. Ще хапвам протеинчи, въглехидрати и ще се натъпкам, ще дигна 10 кила. Стабилно. След като вечеряхме, играхме на различни игри и така свърши и вторият ни ден. Добро утро на всички, часът е около 8:20 и аз сега ставам. След малко сме на закуска и другите още спят. Да се чудя да ги събуждам или не, но май ще ги събудя. Определено трябва да ги събудя. Днес ни чака един доста интересен ден. Наистина доста интересен ден и доста вълнуващ. И нямам абсолютно никакво търпение. Ще се яде. Добре. Закуската. Най-важното хранене за деня, което ще ни даде сили да изкачим Снежанка. И след като закусихме, запълнихме свободното си време с игри и приятни разговори. Да тръгваме. Да, Снежанка, много яко. Ей сега, ще изкачваме върхове. И така се запътихме към най-близкото място до върха, където можем да оставим нашия автобус, а оттам нагоре тръгнахме пеша. Прибивате ли? Днеска сме в Снежанка. В Снежанка? Днеска сме в Снежанка, надявам се и в 7-те бюджета. Частично 7-те бюджета. Много готино. Нека се намерят. Хайде, госпожо! Вярваме във вас! Нищо! Изкачвахме се. Всъщност, изкачваме се. Аз дръпнах напред. Те са зад мен. Другите. Много готино. Много готино. Невероятно чувство. Катерим се директно по пистите. Така че сме потъгъл. Как си, госпожо? Потна.
Попнах, какво беше оно и како Николинке? И така след около час и половина изкачване, най-накрая стигнахме върха. Направихме снимки. Сега ще се качваме в кулата. Още по-горе. Отгоре ще има невероятна гледка. Гледката беше невероятна. Оттам се виждаше цялото Пампорово. Любувахме и се, може би около час. А сега идва рети на забавната част. Слизането. И така след всички падания, бързаляния и щастливи моменти се прибрахме в хотела отново за вечеря. Кой ще си избирате, бе, госпожа? А? Нещо диетично, протеин, по-малко въглехидрат. Днес сме диетични. Много готино. Насладихме се на последната ни вечеря и посветихме вечерта на игри и приятни разговори. Колкото и да не ни се иска, нашата почивка отива към своя край. Закусихме, събрахме багажа, казахме чао на Пампорово и се отправихме към последната ни отбивка, а именно Бачковския манастир. Официално сме на последната спирка за нашата почивка, именно Бачковския манастир. Се очаква, че ще е много хубаво, защото самия манастир лично според мен е един от най-живописните и най-красиви манастири в България. Може би единственият по-красив от него е Рилския, но това е един уникален манастир, има уникален чар и сега е време да го видим. Бачковският манастир е мястото, където времето сякаш спира. Между вековните стени и старата икона на Света Богородица усещаш спокойствие, каквото рядко се намира в забързания ни свят. Официално вече свърши нашата почивка, свършихме с последната локация, а именно с Бачковския манастир. Беше адски красиво, наистина препоръчвам ви да дойдете и да го видите. И сега се качваме на автобуса и тръгваме за Шумен, така че ще гледате последните мигове от нашата почивка. Черна черга, простряна пред мен, пътеки преплитат се, ден подир ден, тук лудо младо, задява момите. 4 дни без брой спомени, смях, емоции, изгреви, залези и моменти, които остават само между нас и планината. Пампорово ни научи, че най-ценните ваканции не са тези, планирани до последната секунда, а тези, в които се оставяш на момента. Благодарим на всеки, който беше част от това приключение. А на вас, които гледахте, пожелаваме ви същата магия някъде там, на пътя към следващото ви бягство. До нови срещи и не забравяйте, спомените не се броят в дни, а в моменти.